Казвам се Swiftie. Кой ще бъде супер куче? Ти си супер куче! Запознайте се с малкия лицугер. Супер кучета. Най-големите знаменитости в града. Къде е Swiftie? Аз съм бъдещото супер куче. Службата за доставки. С голяма арктическа мечта. Няма повишение за теб. Ти си малък арктически лисугер, който не може да тегли гигантска шейна. Няма начин да се справиш. Обратна психология, яко. Първата ми доставка на затънтено място. Къде да подпиша? Какви сладки маничета? Какво правят? О, няма да обсъждам моите долни планове с теб! Уи, на Арктика се случва нещо лошо. Дойдох да унищожа града ви! Да освободя мощта на древен газ! Каква воня! Сякаш планетата се изака! Цял живот чакам този момент. Обкръжаваме лошите и раздаваме справедливост! Какво мислите? Прекрасно! Какво би могло да обърка се? Близо сме! Много е далеч! Няма да се справя! Леми, нагоре! Не дърпай, ципа! Разпери крила! Swiftie, няма да ти го позволя. Трябва да се обединим. Да. Времето ни притиска. Да отворим леден кен от арктическа справедливост. Пазителите на Арктика. Това е моят ник. Никой не е съвършен. От 6 декември в кината. Разпространява лента.